Ето, виждате ли този голям тир? Виждате ли го? 50 метра тир. Вътре знаете ли с кой е пълен? Пълен е с храна за пенсионерите. Огромни. И не е само един. Цял ден са тук. Гледай какво става, брат. How's it going, brother? You guys doing good, thanks. Виж, цял камион пълен. Пълен с храна. Ето кашони. Ей така се грижим за пенсионерите тук. А в България какво правим за пенсионерите? По един-два кашона, колкото може да вземе. Палети пълни с храна. Ето жената дошла с колата, натоварена, с кашоните с храна. Затова говоря, българи. Затова говоря. Ето момчето тук с мотокара. Сега ще вземе още един палец с храна. Споделете го, бе. Споделете го това видео да видят хората в България, бе. Да видят как хората, после защо живеели до 100 години. Защо хората изглеждаме на 80 години като 50 годишни? Защо се грижим за тях, за това? За това? А не само да крадем. Всеки може да краде. Ама за това България се разпада. За това няма хора, за това няма млади. За това старите от 50-60 години умират. Никой не се грижи за едно цвете, то няма как да порасне, бе, хора. А така. Вижте за какво става дума, бе. Вижте за какво става дума, бе. Ей, това е съобщението на президента. Храна за всеки. Вижте тук какво става, бе! Вижте колко храна, бе! Гледайте! Това са хиляди кашони, бе! Това знаете ли колко си месеца ще нахраним? Гледайте за какво става дума! Ай, кой който взима? Това говоря. Храна за целия народ. А вие какво подигравате с възрастните хора в България? 20 лет повишение на пенсиите било много за пенсионерите. Абе, мишки! Мишки, мишки! Купя цяла България и ще дам на народа, без пари. Отворите заслужават България. И у нея всички в пандиза. Какво става дума? Палети с храна. Толкова има тир, знаеш колко пакета има? 30 000 пакета. Това знаеш колко семейства ще нахраним днеска? Не знаете. Ето, ето взима още един палец, тук бързо минават. На това говоря. Колко време са минало от коронавирус? 3 месеца. Всеки ден, майка. Всеки ден. Всеки ден хората дават храна.
Ей, за това е. Това е 2020 година. А не България. Всички като Робин. Моля се за 10 лев повишение. Как няма да ма яд? Ще ма яд? Защото виждам, че хората могат да го правят. Ни толкова сме некадърни, че не можем да се нахраним старите хора в България. Горките едвам треперят. Нямат пари за хапчета. Хапчетата тройно, четворно, от целия свят по-скъпи. Гледай какво става, бе. Ей, това е да го види цяла България. Какво правим като за старите хора? Да видят. После. Не можело. Гледат, имат кабел на телевизии. Гледат, че става по света. Ме вземете малко примера, бе. Сега сте ми гледали тия сериали, бе. Хора. Гледай за какво става дума. Гледай каква организация, бе. Гледай, бе, какво става. Един гладен човек няма, бе. Един гладен човек да няма. Надявам се това видео да достигне до 100 милиона в България и по целия свят. Да бият, че хората може да стане, ако има желание. Обичам ви, митко президента,